Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в Арсенал! Днес ще ви запознаем с антидроновия комплекс SERP VS6. Холдинга Рус Електроника представи най-новия комплекс за защита на обекти от атаки с дронове SERP VS6. Системата позволява да се открие не само самия безпилотен летателен апарат, но и неговия оператор, а също така осигурява ефективно противодействие на FPV дронове, които се използват активно днес. SERP VS6 може да се бори с модерни безпилотни летателни апарати на разстояние до 5 км, използвайки сигнали от навигационни системи при пряка радиовидимост, а също така е способен да потиска FPV дронове поради разширения частотен диапазон. Освен това, устройството може да противодейства на няколко дрона, летящи от различни посоки едновременно. SERP VS6 може да се използва както автономно на отдалечена позиция, така и в близост до контролна точка, осигурявайки защита на стационарни и подвижни обекти. Комбинирането на отделни устройства в един комплекс позволява да се организира защитата на големи площи. Оборудването проследява безпилотния летателен апарат, използвайки техния собствен сигнал за управление и комуникационни канали, а тези данни позволяват идентифицирането на апарата и оператора. В същото време продукта е невиден за друго радиооборудване, тъй като няма активно радиоизлъчване. Благодарим ви, че бяхте с нас в Арсенал. Абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да получите известия за новите видеа с интересни истории от света на военната техника. До нови срещи!